Предстоят ни много интересни 2 месеца, но всичко започва от това да влеземе във форма. За мен успешният човек се старае и да бъде винаги в кондиция, във форма. Тялото права абсолютна връзка между състоянието на тялото, състоянието на духа. Те се синхронизират абсолютно. Според мене, това е моето виждане по въпроса. И когато ти искаш да направиш нещо със себе си, ако не го направиш от сърце и от удоволствие, то може да те порази, както казва и Петър Дънов. И ако ти нямаш желание тук да направиш нещо и е много болно, когато виждаш, че отстрани някой прави заради нещо друго. Така че аз наистина искам първо да се обграда с хора, които да разбират за какво става въпрос. То не е нужно и много да се обясняваме, обаче да действат. Защото вие може да имате много голямо сърце, обаче пък ако не действате, също няма. И когато стартираме нещо за себе си, началото на годината е най-добрият начин да си въведеш нови навици. За това почваме да се подготвяме за този период.